Какво блаженство! Студен, сладък, вкусен сладолед. Кой не го обича? Само ако можеше да не се лепи по бедрата ми. Какво ще кажете, ако можете да се насладите на същия този неустоим вкус, но по един по-здравословен начин? Без чувство за вина и без да внимавате за теглото си. Нов начин, който ще осигури на вашето тяло жизнено важни хранителни вещества за един по-здравословен начин на живот. Представяме ви Fruity Freeze, единственият по рода си уред за вкусни и здравословни десерти, с който ще приготвяте за минути 100% натурален и кремообразен сладолед от разнообразни вкусове. И за разлика от обикновения сладолед и неговите така наречени здравословни алтернативи, тук няма преработени захари, царевичен сироп с висока фруктоза, оцветители, консерванти и други вредни съставки, а просто вкусни замразени плодове. Какво ще кажете за вкусен сладолед от замразен банан? Неустоимо вкусно, без лактоза и под 300 калории. Или за вкусна плодова експлозия от ананас, ягоди, боровинки и банан. Без глутен, без лактоза и само 200 калории. Тайната на Fruity Freeze е в двойната технология с циклонен ефект, която превръща меките замразени плодове, като банан, манго, праскови и ягоди, в кремообразен и богат на вкус десерт за секунди. Просто поставете любимите си замразени плодове и Fruity Freeze ще ги смели и блендира в вкусен и здравословен сладолед, който се топи в устата. Задоволете глада си за сладко без излишни калории, мазнини и холестерол. Децата също обичат Fruity Freeze, защото правенето на сладолед е бързо, лесно и забавно. И най-важното, мама го одобрява. Здравейте! Днес ще ви покажем как да приготвяте неустоимо вкусни и здравословни десерти само за секунди. Здравословното хранене не означава, че не е вкусно. Този 100% натурален сладолед осигурява на тялото ви така необходимите витамини и полезни вещества, от които се нуждае. Не само това, така ще си осигурите енергия и ще засилите имунната система и метаболизма си. Трябва да си призная, сладкото ми е слабост и не говоря само за теб, Джени. О, стигате! Студените сладки десерти като сладоледа освобождават ендорфини в центъра на удоволствията в мозъка. Така изпитваме еуфорично чувство, свързано с храната, което от своя страна ни кара да искаме още и още сладко. А това е вредно за нас. Но ние измислихме начин как да залъжем мозъка. Вижте колко е лесно. Това е Fruity Freeze. Нека започнем с меки плодове, като банани. Но можете да добавите всякакви богати на фибри плодове, като праскови или манго. Всъщност, защо не добавиш още нещо? Например, горски плодове, боровинки. Ето така, те са богати на витамин B6. Точно така, витамин B6 и антиоксиданти в капините. Сложи от тях. Добре, слагам. Нека да сложим и малко малини за женското здраве. Знаеш ли какво? Нека добавим и малко фъстъчено масло. Не се шегувам. Fruity Freeze ще обработи всичко, което добавихме. Бананите, горските плодове, боровинките, фъстъченото масло и ще ги превърне в фантастичен кремообразен сладолед. Богат сладък вкус и при това здравословно. Това предизвиква същата реакция в мозъка. Тайната е в начина на поднасяне, под формата на студен, сладък десерт. Мозъка ми изпитва същия неврологичен отговор, както при консумацията на захар. Имам диабет и лекарят ми забрани да хапвам десерти, а толкова ги обичам. С Fruity Freeze се наслаждавам на здравословен и вкусен сладолед, без да се притеснявам за здравето си. Десертите, които децата ми искат да хапват, са пълни с захар и калории. С Fruity Freeze просто взимам любимите им замразени плодове и за секунди им приготвям вкусен десерт, без изкуствени аромати, подсладители, оцветители и калории. Дъщерите ми имат алергия към фастъци, така че вкъщи десертите са забранени. Но откакто имаме Fruity Freeze, това се промени. Просто поставям замразени плодове и за секунди имам вкусен и здравословен сладолед, без алергени и децата ми го обичат. Тайната на Fruity Freeze е в двойната технология с циклонен ефект, която превръща меките замразени плодове, като банан, манго, праскови и ягоди, в кремообразен и богат на вкус десерт за секунди. Просто поставете любимите си замразени плодове и Fruity Freeze ще ги смели и блендира в вкусен и здравословен сладолед, който се топи в устата. Ако следите теглото си, страдате от диабет, имате алергия към глутен или лактоза, или просто искате да се храните здравословно, Fruity Freeze е за вас. Обадете се още сега на телефон 02 491 22 22. Поръчайте Fruity Freeze и се насладете на вкусен, здравословен и нискокалоричен сладолед. А ние ще добавим напълно безплатно комплект от 2 фунийки за сладолед и книга с рецепти. Не чакайте! Поръчайте сега!